Приятели, здравейте! Намирам се в Искърското дефиле и сега след малко ще получа и ще ви предам една страхотна гледка към една от забележителностите на дефилето, която без съмнение привлича хиляди хора от цяла България, не само заради историческата си стойност, а и заради това, че наистина природата тук е божествена. Последни метри по тази пътечка скалиста, която ще ме отведе до ръба на една отвесна скала в горния й край, където с удоволствие ще ви представя страхотна панорама. Виждате тук, под мен тече река Искър, тази пейка, ето, и гледка към красивия Черепишки манастир Успение Богородично. Невероятна красота, която дарява всеки, който се промъкне между тези непристъпни скали и види тази чудесна гледка към Черепишкия манастир Успение Богородично, който е стар български манастир, още от средновековието, и в последствие се развива като една много стабилна и устойчива възрожденска твърдина, която е учила на четмо и писмо деца. Тук са живели и духовници. Тук пристига Иван Вазов в рамките на 2 посещения, където получава от местни осведомители история за една смела жена, която той тази история претворява в произведението си. Една българка за баба Пена, наречена Илийца, и за нейния истински подвиг. Поздрави от страхотния манастир Успение Богородично, Черепишкия манастир.